41 курсанти положиха военна клетва да защитават родината с цената на живота си. На ритуалния плац във Висшето военноморско училище Никола Йонков Вапцаров се събраха стотици роднини и приятели на първокурсниците, които наблюдаваха свещения за българската армия ритуал. Никое друго събитие не оставя толкова трайна следа в съзнанието на човека, колкото изричането на клетвените слова. Свещеният обет на клетвата има особен смисъл. Той неизличимо остава в нашата душа до сетният ни дъх. Споменът за нея и мигът, в който се целува бойното знаме и със затаен дъх се произнасят заветните думи «Заклех се», остават незабравими. След приемането на строя, курсантите положиха военна клетва и поединично преминаха под знамената. През тази година 21 млади курсанти бяха приети във военноморското училище, за да се обучават по специалността Организация и управление на военни формирования на тактическо ниво в три направления за нуждите на военноморските сили – корабоводене, корабни машини и механизми и военноморски комуникационни и радиотехнически системи. 20 младежи и девойки ще изучават същата специалност, но в направление Медицинско осигуряване на въоръжените сили. Те са втория випуск от съвместния проект на Военно-медицинска академия, Висшето военноморско училище и Медицински университет във Варна. Днес положихме военна клетва, клетва пред своята родина, клетва, която ще пазим в сърцата си и в делата си. С чест ще изпълняваме дълга, който тя повелява. Вярност, отговорност, всеотдайност и жертвоготовност пред народ и родина. Вие ще бъдете офицерите, които ще командват формирования от военноморските сили. Ще градят способности на тези формирования, ще представят България от борда на военните ни кораби. Вашият випуск ще има удоволствието, убеден съм, да служи на борда на новопридобитите многофункционални модулни патрулни кораби. Такива са приоритетите на Министерството на отбраната, че в годината, в която трябва да завършите, съм убеден, че ще имате удоволствието да скачите на борда и да служите на новите кораби. Ритуалът завърши с тържествен марш и изпращане на бойното знаме на Висшето военноморско училище.